Домашни благинки, добре сте ми дошли! Днес ви показвам най-бързата торта – Наполеон. Започваме с крема. Ще ни трябват 4 яйца. Моите са L размер. Ако вашите са по-малки, сложете 5 яйца. Хубаво започваме да разбъркваме с телената бъркалка и си добавяме постепенно 100 грама кристална захар. След това изсипваме и една течна ванилийка. Цялата. Отново разбиваме и тук реших, че е по-добре да си взема помощник, който по-бързо ще свърши работата. Да, с миксера много по-бързо стават нещата. Целта е да стане пухкава пяна и яйцата да побелеят. Когато това се случи, добавяме 70 грама брашно. Отново пускаме нашия помощник да стане хомогенна, хубава, гладка смес. И когато това се случи, е време за прясното мляко. Добавяме 1 литър прясно мляко. Отново си разбиваме с миксера и си прехвърляме сместа в тенджерка. Слагаме я на котлона и при постоянно бъркане чакаме кремът да заври. В момента, в който видим да бълбука, бързо намаляваме котлона, но продължаваме да бъркаме. Той се сгъстява и трябва да сме внимателни да не залепне. Ето, готов е. След още 2 минути на котлона махаме тенджерката и си добавяме 150 грама масло на малки бучки. Още докато крема е топъл, хубаво разбъркваме и ето го, нашия крем е готов. Оставяме го настрани да се охлади и ето ни ги блатовете. Ще използваме сълзици. Като най-отдолу на формата слагам 2 черпака крем и отгоре започвам да си редя сълзиците. Една по една, така че да си запълним целият ред. Където има празни места, слагам си малки парченца. След това отново слагам 2 черпака и половина, 3 от крема и хубаво разтилям. И така, това е нашият първи ред. Втория ред повтаряме същата процедура. Редим си сълзиците. След сълзиците отново сипваме 2 черпака и половина. И отново изравняваме. Бързо става, нали? Така, готови сме и с втория ред на тортата. Започваме третия. Същата процедура. Редим си сълзиците. За цялата торта ще ни трябват 4 опаковки по 180 грама сълзици. Като използваме 3 за блатове и четвъртата ще бъде най-отгоре за поръска. След като направим и 3 реда от нашата торта, хубаво с лъжицата заравняваме, а след това я увиваме в фолио и я прибираме в хладилника за поне 12 часа. Най-добре е 24, цял един ден. И ето ни на другия ден. Готова е. Отделяме си с ножа внимателно борда и внимаваме. Ето, излезе. Какво правим сега? Последния пакет сълзици хубаво натрушаваме на трохи. И след това си поръсваме нашата торта. Отгоре, отстрани, хубаво да полепнат трохите навсякъде. Изравняваме я с ръце и ето я, готова е. Изключително вкусна е. И всичкото приготвяне е 20-25 минути. И ядем!